Кои са най-важните неща при грундиране, преди да започнем да шпаклуваме? Много хора подценяват този процес и не грундират. Трябва да грундираме, когато нямаме опит, за да може грунда да удължи нашето отворно време на шпаковката. Също така трябва да грундираме, когато мазилката или основата ни са супер рехкави, рохки и много се разпрашават. С грунда ние ще ги запечатаме. Използваме дълбоко проникващ грунт само когато основата попива. Ако основата не попива, примерно както е бетона или някакви други плоскости, които са много не хигроскопични, трябва да използваме контактен грунт. С кофата за шпаковка и за бладисване ние лесно можем да си движиме с помощта на валяка материала. Дали ще е боята, дали ще е грунда, отсеждаме валяка задължително преди да започнем да грундираме. Валяка трябва да е късокосмес, да не ни взима много грунт. И как грундираме? Когато сме грундирали тавана и стените, отсекли сме първоначално ъглите с четка, след това започваме движението не плътно в ъгъла, а една идея от ъгъла отдолу нагоре. Чак когато вече валяка остави част от грунда, тогава отивам до ъгъла, за да може в ъгъла да не ни се стичат вадички с грунт. Много е важно да не ни остава капки грунт, които да се стичат. Трябва да знаете, че валяка има различен натиск. От тази страна мога да натискам по-слабо, докато от тази страна, където е желязото, мога да натискам много силно и когато има малко останал грунт, чрез натиск аз ще го изкарам. Важно е да знаете посоката на движение. Никога не започваме отгоре надолу, защото когато валяка ни има грунт, като започна отгоре надолу, той почва да тече и да ми пръска. Вие това нещо не го искате. Ето тези линии, които се стичат от грунта, ако ги оставите така в момента и след това шпаковате, върху тях ще се получат вдлъбнатини от шпаковката или от боята. Затова, когато станат такива неща, вие просто след това ги минете с валяка задължително и не оставяйте капки грунт да се стичат. Това е много важно. Чак след като съм отседил леко валяка, тогава минавам във ъгъла и действам. Много е важно да знаете с каква скорост да движите валяка и кога може да го движите бързо и кога може да го движите бавно. Може да го движите по-бързо, когато се движите надолу. Вижте сега колко лек натиск упражнявам. Вече нямам много грунт и мога да си позволя да направя по-силен натиск. Не движиме валяка бързо нагоре, защото така ни качва грунт горе на тавана и ни стават пръски и след това там, където са тия пръски, ще ни станат дупки от шпаковката или боята. Можем да движим валяка бързо само надолу. Това са малка част от тънкостите при грундиране, приятели, които вие можете да научите, записвайки се на нашия професионален курс за шпакловчици, където ние ще ви сертифицираме, ще може да работите и в чужбина с този сертификат. И грундирането е една много, много малка част от целия процес за шпакуването. Дори човек без опит ще може да си шпакова сам апартамента напълно перфектно. Затова, ако искате да се научите да грундирате, да шпакувате, да шкурите и да правите поправки, да обръщате дограмата с ръбохранители, то запишете се на курса в линка в описанието. Ще научите страшно много полезна информация. Ще имате достъп до затворена група с хората от курса, където ще си обменяте много опит. Ще може да се консултирате за вашите казуси или пък ще може да намирате майстори, ако ви трябва професионален майстор. Може да се запишете още сега и да разберете много подробности от света на ремонтите. Можете да спестите 6-7 до 10 хиляди лева, примерно от ремонта, като си правите сами шпаковката във вашия апартамент. Примерно, вместо една година да ходите на море, ще си спестите пари 7 хиляди лева от ремонт и сами ще си го направите само за 1-2 седмици. Запишете се за курса още сега, разберете как да работите професионално. Следите ми на Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни и интересни видеа за майстори. А ние продължаваме да работим. Най-добрите инструменти за шпакловка и за бладисване можете да поръчате от mana.bg. Поръчате още сега, работете умно, а не трудно и се кефете на живота. Не дейте да псувате майсторите, някои просто толкова си могат, не за друго, а защото няма кой да ги научи. Запишете се на курса още сега.